Днеска сме в София. При кого сме? При Данго. При Данго, майстора на саксофона. Значи, майстор, искам да те питам. Днешно време, музикант хъща крани ли? За хлебо си изкарва. За хлебо има, викаш? Има. Я да видим сега с твоята музика как можеш да си изкараш парите ти, дебай Данго. И така, бай Данго каза, че музикант днешно време е храни. Това е. Това е. Жив и здрав. Живи здрави да те. И аз сега дай един поздрав тук за всички. Кой искаш да поздравиш тук, бай Данго? Всички колеги. Така. Всички музиканти. И най-вече, Най-вече моята внучка. така да е жива и здрава. Как се казва тя? Владимира. Владимира. Тук за Елошката един поздрав ще има ли? Да. Поздравявам бай Елоша. Така. Да. Жив и здрав.